Здравейте, здравейте, пичове, аз съм Optination, този тук е Александър и ще направим нещо като Roller Derby. В моя канал ще е първа част, а в общия канал аз и Стани Бомбата БГ ще е втора част. И пуснали сме музика и може да започваме. Не знам много дали се чува, но нямаме тон колона. Така малко на бит и да започваме. Да не забравя да кажа, пишете в коментарите дали ви е харесало и направете лайк или дизлайк. И може вече да започваме с това Roller Derby. Не знам дали се чува музиката. Сега ще ви покажем как се въртят ролерите. What? What the hell, me? Почваш мене? Да. Как сменяме със Wakeboard? После. Окей, той ще кара уейборда. Да, или по-точно ще се опитва, защото и двамата не можем да го караме. Скоро там сред Коледа ще правим клипове с ховерборд. По-точно аз и Стани Бомбата ВГ. И не знам, ето, той вече се обува. Сега ще ви покажем кадри от бързо каране. Музиката чува ли се при вас? Ако искате, ще караме близо до телефона. Да, да се чува. Чакайте. Ето, е така ще го сложим. Чакайте само да го нагласим. Аз ще се говорим, за да покараме малко едно. Да. Няма да успеем. Скоро ще има как аз побеждавам Ринкс. Зависи кога ще е това. Ще се пробвам да го побежда. Ако не знаете кой е Ринкс, това е на Shadow Fight. Първия бос на първа земя. И ще го бием. Нали? Ще бием боса. Оставяме го. Сега ще снимаме как той го кара. След малко ще... Да, как се опитва да го кара. После ще снимаме как аз се опитвам да го кара. Малко ще му трябва помощ. Сега ще го поставя. Аз да мога да тръгна. Айде, дай малко по-далече. Не мога да тръгна, бе. Дай поне отиди на ония лост.
Да. Да се вижда и лейборда. И приби. И след паузата ще снимаме как аз се пробвам да го... Сега започва Optination да се опитва да подкара уайтборда. Няма да стане. Но за всеки случай той да се пробва. Браво, Optination! Но се опитвай с предната част. Няма да стане. Опитай се да отидеш до другия лъс. Може би ще стане по-лесно там. Ето там. Помощ? Не. Това е уайтборда, който се опитваме да подкараме и двамата. Сега Optination до някъде се справя. Не мога да скача. Трябва да се качиш и да се избуташ с един крак и да ги въртиш. Много е трудно. Нали? Вие, ако можете да карате, напишете долу в коментарите как може да се научим да скачим само на него. След малко ще играем карти. И ако искате, може да качите клипче как го карате. Ако искате, разбира се, да ви караме на сила. И си напишете долу канал, за да видим вие как карате този уайтборд. И снимате клипче. Не точно този. Или някакъв друг уайтборд. Ако имате хорор, то ще по-добре. Нали ние нямаме? Да, ама ако искат да качат някой клипче на хорор. Добре. Вече започваме с картите и може да спираме този клип. Спираме и почваме. Промяна в плана, пичове. Няма да играем с картите и до следващия път. Втора част ще направим, може и да не правим. И до следващия път, пичове. Чао!